Слагам мусвири на кура. Кажи се, той ние няма да казваме на всичките в ТикТока. Само ще кажем на казвам ти, ти изглеждаш като един увиснал космат, изпотен, киртясал, ташак. Така изглеждаш ти, като едно увиснал мъде. Не съм като тебе бе извратен, педарас. Абе, кога ти изчупиха на тебе прозорчето? Знаеш ли коя година беше? Виж кой ти написа гаргата и шамар. Двама са те има. Баята е заболяло, гаргата има от топчета на кура. Смятай, кура мобилка, таралеж. Бая си прикарявал. Ами, курове ти ги знаеш ти на Изус. Педал латентен. Смешен педал в кабината ти го подават през джама. Киртяса от ташак. Какво деш, мама ти? Бах ти грозния фак фейс. Ти си прецакан от всякъде, бе. Виж ти гнусната му цуна, бе. Абе, да те, бе, 40 годишния дърт, педарас. Скъфа къл се пускаш тука на 70 години. Скъфа къл се пускаш тука, бе, чичляк. Виж се на какво приличаш, целия си увиснал. Бе, чичляк, бе. Ти като станеш на моите години, ще си най-дъртия педараз, бе. Всичко е Петри Патенца, хайде да го думкаме. Тук е голям спида, трябва тук да скочим. Дърти Дал, Ани Стоянова. Няма да му давате. Играем Ливания, The Game, къде си ти поиска? Стоян Николов, М. Мустикар. Думкаме тук на тройния спид. Имаме ръкавица от Теди Любомирова. Надежда, Ани Стоянова. Давайте през ръкавицата и пак да му издумкаме увисналията шак. Титус Ливиус, Ани Стоянова. Мачкаме ли? Милене Милов. Ей, това е включване чакък. Другия тираджия. Милене Милов ще е новия Папазов. Надежда. Теди Любомирова. Айде, изпратихме те на дъното, смешник. Гледай, какво става с тебе, киртяк. Виж какво става с тебе, бе, увиснал разпорен ташак. Ма е сил кървящ. Виж какво става с тебе, бе. Хеморит. Ти си всичко най-гнусно събрано в едно, бе. Импотентен тип. Бабички с хормонално нарушение. Ай, стига ми говори с това залепено, че не ще ти падне, че не. Стига си говори с това залепено, че не, бе. Аз ти откажа никога. И аз се намести малко, че нето, че ти отида на едната страна. То педарас. Милене Милов направо, леле, те го разпориха моите. Моите патета го разпориха. Милене Милов, Теди Любомирова, Надежда Михайлова, Мустикар, направо ти е баха майката. Те ти разпориха ташака, бе. Ей, ти се радваш, че са четки. Те ти направиха дисекция на увисналия ташак. Мили, бе, педарас. Ти сега четки ли им правиш на тия и тия шматките да ти гифтят? Леле, гифтовете още не могат да спрат. Кво става тук, бе, Миленка? Миленка, ти ли ще бъдеш новия тираджия? Майка ти да ебай буклук, иначе курбанчето ти мазничко така. Ги по пет. Имаш тук конкуренция, да знаеш, и най-вероятно изглежда по-добре от тебе. Увиснал мъде. Имаш, такова, бе. Иначе курбанчето ти мазничко. Еми, меми, Любомирова ти тек, да го туря на майка ти, да го туря. Мама ти дева и буклука и четка джията ти дева аз на тебе. Майко, бати, четките, четка джията то.